работен ден са на Пейо Пощалона преди пенсиониране и нашият, както обикновено, нарамил си чантата с писмата, отива на обичайните адреси, дет ги прави толкова много години и сега на първия адрес тъмън да пусне писмото, излиза отвътре собственика, един малък подарък, много доволни от него. Нашия направо свети усмивка, кеф му. Върви към втората къща, тъмън да пусне там писмото, оттам излиза собственика, една кутия пури, кубински, жестоки, това нашия много доволен подаръци. Доволни са хората от него и сега отива към третата врата, да пусне писмото, отвътре отваря една блондинка, ама жестока, облечена провокативно такава и го задърпава на втория етаж и почнава едно жестоко мъндръсене. Направо разтопила лагерите 2 часа, направо не знае къде се намира. Слиза долу, там му наприла закуска, яйца, беконче, кафенце, то нашия сега такъв наял се, отпива от кафето и гледа отдолу 5 кинта и вика: добре бе, всичко окей, ама тия 5 кинта отдолу за какво са? С нощи викам на мъжа ми, пенсионира се Пощалона, сега трябва нещо да направим за него, нещо хубаво. И той ми вика такъв: еби го, той дай му 5 лева.